И ти ли ги рисува? Да. Всъщност един от пейзажите ми е в Ермитажа. Не, че някой ще забележи. Била ли си там? Никога, никъде не съм ходила. Аз ще те заведа. Където поискаш. В Рим, Париж, Токио. Вау! Сигурно е чудесно да щракнеш с пръсти и да получиш каквото искаш. Разбирам. Баща ти не те е обичал и си решил, че не заслужаваш обич.